Гостилница Стария Добрич – екологично чиста и много вкусна храна. В гостилница Стария Добрич хлябът е с дъх на чернозем и жито, което само добруджанската земя може да роди. На 14 март, здравейте, дами и господа, вие гледате новинарската емисия на Добруджа днес. Животновъдите ще бъдат с предимство при очертаването на пасище и мери, съобщават от Министерство на земеделието и храните, за да бъдат отдадени на истинските фермери. В закона за собствеността и ползването на земеделските земи се предлага да бъде направена промяна, която да защити земеделците. Тя предвижда едно землище с предимство първо без търг и конкурс да получат пасища и мери тези стопани, които притежават животни в дадения район, а после останалите кандидатстващи лица. Творчеството на художници, родени през 20-те и 30-те години на миналия век, представят в художествената галерия в Добрич. Изложбата включва 16 живописни творби, съобщи главния уредник Пенка Димитрова. От 14 март в галерия Добрич се открива изложба на 4 български художници от едно поколение на родените през 20-те и 30-те години на 20 век. Това са известните български художници Георги Баев, Йоан Левиев, Никола Мадаскалов и Петър Дочев. В картините, които показваме, са от фонда на галерията и това са едни художници-новатори в българската живопис. Представени са неща от началния период на тяхното творчество, както и от по-късни периоди има картини. Интересното при тях е и това, което ги обединява, е новия подход в живописта, новаторското мислене, което дава тласък на развитието на българското изкуство. Истинско руско парти се получи с нощи в пианобар Мелоди Добрич. Гостите се насладиха на изпълненията на Краси и Красимир Фендера, майсторите на незабравими руски мелодии. Всичко това в комбинация с най-добрата руска водка, подплатена с селедка, кисели краставички, чери, червен хайвер, вдигна градуса на настроението и купонът беше на макс. Тази вечер в единственото заведение в Добрич, което предлага само качествена музика на живо, ще ви забавлява незабравимата група Старт. Следват полицейските вести. Баща и 14-годишния му син загинаха тази сутрин при катастрофа, станала на автомагистрала Хемус. Лекият автомобил BMW с добричка регистрация, управляван от 21-годишно момче. Малко след пътен възел Повеляново, водачът изгубил контрол над бавареца, излязъл извън платното за движение, блъснал се в крайпътно дърво и се преобърнал. Вследствие на удара, двамата пътници са починали на място. Водачът е пострадал, но опасност за живота му няма, съобщават от полицията. Изясняват се обстоятелствата, довели до инцидента. Ограбиха жена по улица Димитър Ковачев в район на тролейбусното обръщало в квартал Строител в Добрич. Неизвестен за сега нападател, около 19 часа и 20 минути с нощ е издърпал от дамската и чанта и избягал. В нея имало пари, лични документи, вещи. Такива бяха вестите от 14-я ден на месец март, дами и господа. Бъдете с нас и в понеделник. It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips.